Здравейте хора, аз съм Блейзди, така Деди Доди, Блейзит. И в момента не горя, понеже трябваше да се справя партикалите, защото ако горя, общо взето, нищо не виждам като играя. И в момента съм с Блейза, понеже той е дебел една дупка и за сега нямам друг, който е дебел една дупка, за да мога да се купая с него, но е твърде грозен този. Имам още един, обаче той има много грозни партикали и ще трябва да... да се намерим нещо летящо, което е на 10 живот и няма партикали, за да може да си пустим партикалите, защото жите малко е кофти. И този епизод сега ще прави много интересни неща, вижте, това е другия, дето е едно дебел. Заседнах. Или май той не е едно дебел. Той не е едно дебел. Значи само Блейза е едно дебел. За сега, което има 10 живот. Момент да се го направя фаворит, понеже другите имат по-малко животи, това хич не ми харесва. Така да го направим фаворит. Колко? Дай ми Блейза, бе, човек. Сега търся малко аз Redstone и ще се видим ейс сегичка да правим едни много интересни неща. От сорта на използване на Nether Star и подобни хубави неща. Но да, планирал съм го, този епизод ще почне епично. Той вече започна, но ще продължи епично, като всеки един друг епизод на CrazyCraft. Ха-ха! Не го очаквахте това, нали? В момента сме Blaze. Но ако завали хора, трябва внимавам, защото... Браве. Таман тук трябва ми Redstone, хора. Ей, така хора, като всеки един друг епизод... Не! Този епизод е по-различен, хора. Този епизод почваме с любимото ви. С любимото ви. В момент само да хапна нещо, съм гладен. Суров картоф, мисля, че е супер. Така. И почваме, викам, с пандорите първо. Но ще се отдалеча, че тези са 100% лъки блокове, които направих току-що. С ресурсите, които имах. И се надявам тук да има нещо хубаво. Какво ще ми дадеш? Прилепи. Супер, яко. Следващата пандора. Какво има в тази пандора? Аха. Затова говорех, че искам да се отдалеча. Виждате ли? Грамотевич на буря. Следващото. Те пандори нищо хубаво няма, обаче. Абсолютно нищо хубаво не ми пада. Дървета. Окей. Ма са доста интересни поне. И остана само тази пандора, която има красота и крава, така ли, овца, която умира, така като цяло нищо хубаво в тези пандори. Waste of time. Сега да видим Lucky Blocks-а, защото в Lucky Blocks-а може да ми паднат Берти. А Бертата е нещо търсим, макар че не сме много близко да направят тъй. Съндък. Диаманти с Lucky Blocks-а е супер. Да, имам още тук 11 лъки блока, но ще ги отворям, когато ги направим на 100%. Така че, тъпо. Добре, още един годен апъл ми трябва и ще разберете защо. Сега, знаете, че намерихме Nether Star в предния епизод и аз исках да видя какво може да се направим с нея. Може да се направим Transforming Seed, който не ни е нужен, който да прави Transforming, вече не ни трябва. И това може да се направим. Doom Schooler, Account of Deceased with Undead. Това идея с нямам какво е. Това е май от този Witchery книга, но за сега няма да я правим. Аз съм заинтересован от следващите неща. Заинтересован съм от този Speedaski, който се прави с Golden Apple и Nether Star. Не съм заинтересован от Gravity Gun, понеже имам Portal Gun. Заинтересован съм също така от Adventure Backpack, който е с Wither Skeleton глави. И от тези два пета. И първо реших да направя този пет, понеже ми дава резистанс и яде диамантини нъгети. И ще е много приятен, мисля така да го кажа. А после ще се крафтнем Wither пет, понеже хора намерих два ега още за Wither босове и сега ще ги бием и тях. Но нека първо се крафтнем резистант пета. Мисля, че ще е супер добре. Вие какво си мислите по този въпрос? Юзич. Така, как се прави голденингът? Така, ясно как се прави. Ти си тук. Така. Дали така се правише? Diamond nugget. Lapis nugget. Wait. Чакайте хора. Спокойно. Разбрах си грешката. Чувам нещо да гърми до мен. Надявам се да спре да гърми. И имаме 5 вече. Махай съм морто.
Тук какво се получи? Те пандори са малко опи. Ако ви трябва дървета, правите се пандори и дървета се раждат. Слагаме тук да еде. Имаме резистанс 3, благодарение на този пет. В момента, в който го махнем, се маха веднага. Това е супер якия пет. Но ще трябва да му даваме да еде диамантен и нъгети, така че ще му оставим 63 в момента. Другите ще ги прибера при възможност, ако има нужда да еде още. И сега ще бием още от тези господинчовци, за да си крафнем другите два пета. Уидър пета. И също така искам да си крафна този ключ, който изглежда много мистериозно, хора. Мисля, че е един от най-мистериозните айтеми, които съм виждал в играта, понеже е супер скъп. Да се надявам, че ще е това, което си мисля. Апгрейд на Тардис или нещо такова. И... Здравей, господин бос, вече съм много по-опи. И просто сигурно няма да има нужда да използвам. Той е много малко да нещо правя. Сигурно няма да има нужда да използвам ябълки златни. Понеже в момента демиджа ми не е мръднал. Но лайфстил ще ми е много полезно сега като бием и този. Мре. Най-много обичам като дойде в такъв мод. Меч мод. А той има цели обаче. Кой ли ти по-добре е? Влизай в другия мод. Влизай, че имаме още един уидър да превим. А после, след двата уидъра и направата на другия пет, хора, аз ще си направя битка с Дакракен. И ще е много, много трудна. Момент, че когато вляза в... влизай в такъв мод. Когато вляза в вода с... В момента, нали съм такъв. И като вляза във вода и ми взема живот. Понеже, нали знаете, че на блейзовете не могат да влизат във вода, което е доста неприятно. Трябва да внимавам. Къд вали дъжд също трябва да внимавам. Но като за сега съм доста опит вече с този гир, който намерихме в предния епизод в дънджените, който не е гледал предния епизод. Може да го изгледа. И да, хора. Ето е. Чакай. Бягай от тук. Дебел. Ей, дебел. А така. Ще издам една нормална ябълка. Сега ще скрафнем другия пет и ще направим още една битка. Къде ме Уидър Стара? Ето го. Ето го Уидър Стара. Момент да освободим малко място. Чувам някакви странни звуци. Трябва ми още една мега златна ябълка. Да се надявам, че ще намеря. Може би ще отворя, защото ми трябват 8 такива, нали? И сега юзич. За да направим другия пет, който е Уидър пет, ми трябва Кол Нагети, Сол Санд. И аз нямам Сол Санд сега, нали? Ауч. Сол Санд някъде, може би? Сол Санд? Абсурд, просто обсидиан. Никакъв Сол Санд не виждам тук. Но, момент, може би има начин. Има начин как да крафнем Soul Sand. Сега ще погледна. Receive Soul Sand се крафта с Netherrack. Не. Ще трябва да отидем в Netherra. За набързо да вземем Soul Sand малко. Но тук ми привлече окото някакъв. Така си какво даваш. Така, сега ще направя един портал. Аз B-spawn не ми трябва. Дигър ми е. Ще направя... Пакман, моя немезис. Но вече го прибихме. Ще направя портал и ще се видим ей сега. Алозаурус. Алозаур прибих ли? Той иска да ми минава през портала, хора. Как ми го изсрам? Мре. Е това Алозаурус, между другото. Дед казах дали съм трепал. Трепал съм, да. Е, чувствам се много опи и ме е много хубаво така. О, това какво е? Голден нагети ли? Ей, голден нагети. Сега. Искам да видя колко злато разполагам. Аз изхъбих злато да се направя екибоковите, така че няма много злато. Но ми трябва само още един Golden Apple. Такъв мега Golden. Реси по друг начин може да направя не. Лесно, аз базата имам колкото си злато искате, но при това... И сега имам ли... имам едно флинт. Супер. Хубаво да имате всичко под ръка. Вземем един Soul Sand и ще скрафнем другия пет. Аз в този Dimension не мога. В този Dimension не мога. Защо съм Slowness? Кой има Slowness? Добре, сега ще се върнем в моя си Dimension. Ще направим този златен ключ. Ще отидем в Nether, ще направим и другия пет. Ето, може да прибия. Може да прибия Уидър Босса още един път, докато съм тук. Да няма разрушения в моя свят. Ела, форко.
Не се хилва, ей. Виждам как това е едно... По едно се хилва, не мога да го разбера, що се хилва. Да. Чувствам се много опи. Само нямам търпение да се взема и лайфстила, и големите босови просто няма да имат шанс. Поне така си мисля, ли? Най-вероятно кракена ще ме разцепи. А, то с много бързо го убиха. Предния е доста повече време от нея, може би имаш повече живот. То си има 1700, аз изобщо не забелязах другия колко живот има. Зомбита, момбита, тука. Малко да летя, че от всякъде ма стрелят. Умирай. Ми дай златна ябълка като мрееш. Йей, умря. Къде е Недър Стара? Упс. Аз не виждам Недър Стара, хора. Ай го. Йей. Супер. Може се махаме от тук вече, но искам да видя това какво е. Крилосаурус. Крилозаурус. Какво си тя, брат? Звучиш интересно. Вой, си агресивно. Я умирай. Как може да си агресивно е? Как ми те е срам? Добре, хора, ще се видим в базата, където ще направим другия пет. Ще направим този ключ и после ще се бием с кракена. Може да отворим още малко лъки блокове. Ще видим. И... Хора, хора, е това сигурното трябва да го убия, хора. Сега вайпер. О, заваля, заваля, заваля. Не, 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 спре, валиш. Клаучарк. Така, това сигурното трябва да го убия. Това сигурното е един от предметите, които ми трябва. Мре, сега вайпер. Ей, как се спална точно така, където ми трябва. Си цар. Защо ми се усили толкова звука? Минах през Unstable Undimension и там имаше няколко крави. От тези, които дропят Enchanting... Enchanting ябълки. И си събрах по този начин няколко. Имам 10 вече, от които 8 ми трябват. Момент да намерим частта от бертата. Къде? Опа, ето е сега Viper Tongue. Нещо друго интересно. Не виждам. И тук съм много близо до базата. Видях, че ме е спаннало. Което е доста добре. В момента сме рибка. И си летим, понеже заваля. И виждате, че веднага... Веднага почнахме да вземем демидж, което е доста неприятно. О, ух, тъс чувак, кому отдари е. Колко много ябълки имам. Момент, трябва да стигна до ето тук. Но при това... Айде да го направим сега. Да видим този ключ какво прави, че ми е много интересно този ключ какво прави. Един Nether Star. 8 ябълки ще изхабя. Да, установих, че тези материали, които едат, не трябва да са в инвентара. Само петоите трябва да са в инвентара. И да освободим малко място. Golden Fish, някакви егови имам. Cobblestone не ми трябва. Dry Talents не ми трябва. Това да го преместя, да не го загубя. Защото е много важно. И нека да видим какво... Или не, ай ще го пробваме като стигнем до базата. Ха-ха-ха, събирам тук работи. Ще отваряме още пандори, хора. Ще отваряме пандори, обещавам. Затова ги събираме тези неща тук по пътя. Искам, знам, че всички ти искат. Отваряй пандори, отваряй... Лъки боксове, много интересно да гледаме какво са пада. Ще отваряме още. Имам 12 лъки блока. Всичките ще ги отворим в този епизод. Обещано! Обещано, но ми трябва да събравя тези материали при това. И съм почти до базата, просто по пътя го намерих. И викам да ви кажа какво се случва с моя лайф все пак. Ку, какво си ти? Ти си... Нещо грозно си ти, дете ми трябваш. Тоест тук стои, ма гледа как му разбивам къщата. Сигурно ма е много кофти. Момент сега да... О, блок файра. Много блок файра не съм събрал. Това е добре. Уа, това куче е мега яко. Вижте го, няма кокали. Така ли, това е само кокали. Уа, ти си много яко куче. Но както и да е, сега съм събирал глупости. Да включим нещо да летим, може би да сме... О, аз трябва да си ги направя фаворити. Как се правиха фаворити? Аз не помня как се правиха фаворити. Ай, нека сме мантис. О, що не матър? Те като стане есета и става. Ай, ще сме голяма гадна хлебарка. Защото почти стигнахме до база. Що ма кацна това нещо? Що ма кацна? И то не знае, що ма кацна. Супер много блоко файран имам обаче. Това е много, много добре. Има много буклук, много буклук, много буклук. Ти не ми трябваш. Освобождавам място, защото то не става иначе. Колко съм далеч от базата? Доста съм далеч.
Магията на едитинга, хора. Тук с Пандора дед направи цял дънжън, виждате ли какво става? Но лъки боксовите дават по-яки неща, поне това съм разбрал. И между другото дойдоха ми саунд панелите най-накрая и за следващия епизод, който гледате, ще е намалено ехото. Кома тука? Нищо няма. Ще е намалено ехото с един голям процент. Така... Къде ме е сега? Тук къщата ме е точно в края на това нещо. Пакмайн иска тук да ма... стреля... А, тук на Soul Sand е! Йей, супер! Няма да ходим до недъра. Дай ми Soul Sand, да, така. Чайче, че... съм твърде голямо, тук не мога да минавам. Много дебела хлебарка съм и не става номера просто. Какво ви кажа, това е сента. Супер, няма да ходим до недъра. Намерихме се Soul Sand. Хеликоптера ми е тук. Мисля да поставя точно тук отгоре този ключ. В момент да се превърна на човек. Аз имам обаче специален... ето как се прави да е специално. Аха, чайте да запаметим. И това... И блейза. Не, това горе не ми трябва. Оф, телефона ли ми се чува? Аз съм със слушалки, не съм го мютнал. Съжалявам. Може да се е чул един-два пъти. Но, какво такова? А, със скрома мога колко набързо нагоре да ходя. Не знаех. Така, вече сме дидоди. И... Нека да видим сега какво е това чудо, аджаба. What? Защо съм толкова бърз? Като се го сложа в мене си ми дава Hunger 3 Regeneration 3 Resistance 3 damage. А, само Resistance ми дава. Това е супер якото нещо, като го държа в ръката си и съм мега бърз. What? Това е мега якото нещо. Ето сега разбирам защо е толкова скъпо, но огладнявам просто твърде бързо с него. Но имам Regeneration, което е супер, и то Regeneration 3. Като стане боя, превключвам на това и да. Сега ще направим и другия пет. Ти си много готин спейда ски, бе. Много готин спейда ски си. Сега. За да направим другия пет, помня, че ми трябваха Call Nugget. Usage. Последния пет, който ще направя за днес е Wither Pet Lifesteal 25%. Добре, звучи някак си интересно. Трябва да видя какво я деме между другото също така. Soul Sand е де, така че ще трябва да събера доста Soul Sand. Момент да събера за момента малко, колкото да мога да използвам пета, за да видим какво прави аджаба. А също така може да се направя и... Аз с това дали не мога да събера по-бързо Soul Sand? А, да, мога. Бой. Грамотевични бури. Дай ми Soul Sand. Така, колко 3 Soul Sand имам? Lifesteal ефект. Ами той сега не е де. Immune to Wither ефект. Lifesteal 25%. Сигурно като ме ударят тога... Аха... Еми... It's something, хора, it's something. И знаете ли какъв е... Какво е времето да бием? Момент да пим 2 година пола. Да изчистим малко инвентара. Да приготвим от тези хубави апали. Това може би ще е добре, ако се реперне. Няма да ми трябва само кирката. Кофа вода ще ми трябва. Може би да приспим вечерта, защото... Този дъжд почва да ме дразни. И ще се видим, когато енгейджнем на Кракен. Така директно ще го енгейджвам и даже няма да режа епизода. Върнем обратно. Той кошкайша. А така, имам страшно много буку в мене. Супер. Вече мога да се трансформирам по бързия начин. Кол не ми трябва. Това не ми трябва, тези не ми трябва, тези. Бокук Forever. Трябва ми чаша вода. Където мога да взема тук. Не знам защо. Това е за малко да гърми, просто го усетих. Просто го усетих как ще гърми. Но не успя. А, момент, преди да направим това. Да се оставим по-важните неща. Не. И да съберем едната част на бертата. Receipt. От тук какво ми трябва? Usage... Само зеления скел ми трябва. Който е в...
Този. Да. Катерпелъра ще го оставим тук. Окей. Имам всичко. Много жащо. Така, юзич. Е, много гадно, защото не ми го разпознава като нормален workbench. И бих искал да се направи един workbench. За да може да се крафне по по-лесен начин. Ето, така ще го оставим да речем. Юзич. Хо-хо! Гард! И аз го оставих тук, нали? Да. И какво ни остана да направим само? От това... Сега Viper Tonk имам. Такъв меч имам. Берта. Блейдс. Берта Блейд. Така. Само че това е тук. Остана ми Worm Tooth, Kraken Tooth и T-Rex Tooth. Аз T-Rex Tooth мисля, че го имам. Момент да погледна. Да, T-Rex Tooth. Значи ми трябва Kraken Tooth и Worm Tooth. Това са двете последни неща, които ни трябва да съберем Биг Берта. Надявам се в този... Оп, Nightmare Scale не ми трябва вече. Нека стои тук и ти не ми трябваш. Някакви резерви. Надявам се в този епизод поне да успея Кракена да убия. Да не е terrible fail. Което би било доста жалко. Къде е Kraken Egg? Queen. Dried Kraken Egg. Ух, no, don't! Така, готови ли сте хора за големия бой? Понеже, аз съм готов. Всичко ме е реперното. Имаме и този Speed Ski, с който мога да ряб бързо. Ей, това е мега яко. Ще оставим двата годи най-пола тук за всеки случай. И мисля да го сбием точно ето тук, с надежди той да не мине оттам от базата ми. Да видим какви ли разрушения ще направи този Кракен. Знам, че е много силен. Но сега ще разберем заедно колко аджаба е силен този силен Кракен. Тук на това място трябва да сложа после тези ябълки, да не се объркам. И да, нека да започваме боя. У, заваля! Не, не, не! О, то се на много живот. Заваля да стана на мантис бързо. Не, не бяга, не бяга. Добре, летя, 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 летя. Умре. А, трябва да го пострелям някъде май в окото. А, не. Той има нещо като... О, добре. Добре, че, добре, че... Аз мислех, че... What? За сега не е труден. Не сега е доста лесен даже. Мислех си, че е по-труден. Или аз просто офанах цаката. Знам, че като стане на малко тръгва да бяга. Така че трябва да... О, тръгна, бяга! Де бяга, човек? Няма да му дадем да избяга, хора. Трябва да го убием този Кракен. Не бяга, не дей бяга. Къде се намирам вече? Малко му става, много лесно го убих, не мога да повярвам. Мислех, че много по-трудно ще го убия този Кракен. Да, направо го разцепих. Май станах много опи. А то това не работи в момента. Или ма светено такова. Ой! Какво се случи? Умря ли Кракена сега? Защо и се родиха толкова с Кракене? Моля? Какво се случва? Защо има толкова кракени? Някой знае ли какво се случва? What? Фейк ли са? Какво са? Защо не мога да стрелям? О, взеха да умират. Не, те са различни просто. Аха, харесам един, епо то ще бия само. Момент, е така, май много демидж му направих така. И зум... Де бяга? Стъпай, заваля сняг. Какво се случва, хора? Кой е на малко живот сега, да видим? Грамотевици. Ето се на по-малко живот. Мисля да го отделя от компаниката. И да го убием. Ай, то са много по-малко живот. Ако ползвам меча, дали не да стане?
О! О! Добре, защо? Защо станаха толкова много? Да, в момента съм опи. В момента съм опи, но не ми пука, писнеме да ме бият. Така че, сега ще ги накажем. Тези петове бяха много полезни. А! А, защо изчезна? А, те се телепортират! Те са... Това клониги ли са? Фейкове ли са? Дали този е истинския сега? Не знам, ще бия по този. С надежда да го убия. Ами аз го убих единия вече. Но... Той просто се клонира или не разбрах какво стана. Ако и то стане на милиони. Просто не знам. Продължаваме се доста опасно към базата ми, което не ми харесва. Мрея човек. Кракен. Се надявам, че няма да избяга този. Ох, боли, боли. Някакъв друг се появи. Не, не искам по този да си бия сам. Ако като го убием, то се клонира, ще ляда директно долу да видя дали случайно... А! Къде отиде, бе? О, да, това са клонинги най-вероятно. И остават малко по-малко, сега трябва да ги избия всичките. Не съм много сигурен. Чакайте, недейте, бягайте. Его те. Ти си наред, брат. Този файт е... Ох, то са много живота. Другия може би... А, не, тези двамата са много живота. Този ще бия. Те се изкачват в... В небето се изкачват. Аз по един я стрелям, другия удрям. Представете си това без... Без нещата, които имам в момента, щяха да ме пръснат с другия гир. 100% правят мега много демидж. Просто аз най-накрая се направих хубавите петове. Хубавите армори. Можем да летим. И се чувствам супер добре. А! Добре. Това не е истина. Къде избяга този кракен сега? И нищо не ми пусна. Това не е истина, хора. Свърши ли файта? А къде са нещата? Нищо не ми падна. Това някак си не ми хареса. Нещо този кракен е фиш. Може би като бих първия не видях какво ми падна. Може би да се повъртим малко тук. С цел да намерим... Нещо. Но явно не. Или явно има време, в което трябва да го убия... Това някакси не е честно. Изобщо даже не е честно. Мисля, че го размазах. Аз е тук някъде го убих първия. И той се клонира на 1700 части. И нищо не ми даде. Само разрушение. Доли и разрушение нямаше много. Да, не виждам предмети. Трябваше да ми даде Кракен Тут. Аз не виждам Кракен Тут в инвентара си да имам. Хора, бях току-що измамен. По един брутално гаден начин. Исках в този епизод да събера Биг Бърта, но май няма да е в този епизод. В другия епизод ще трябва да намерим още един Кракен. И да намерим и черви. И най-накрая да съберем Биг Бърта. И сега мисля да завърша епизода с отваряне на няколко... На няколко лъки блока. И да. Другия епизод ще убием кракена. В този епизод уж го убихме, но май като го убих, трябваше да сляза долу да видя, но не знам нещо. Енкаунтъра му е доста интересен. И най-вероятно ще прочита за следващия епизод, след като намеря ново яйце. Ще прочита точно какво трябва да направим, за да го убием. Понеже аз го убих, но той ме измами и не ми даде нищо, което е някакси нечестно. Следователно, почваме да правим... Те по колко дават направо? О, супер. Това по 90, значи по 4 трябва да слагам. Окей. 1, 2, 3, 4, 5. Виждате колко много ще направим. Това е най-лесен начин, по който мога да си правя лъки блокове. И сега искам да ми падне отвътре Биг Бърта. Блейд. Друго не искам. Момент... Да ги оставим едно по едно, няколко. И ще ги отворим всичките един по един за края на епизода.
Само да се превърна на Блейз. Че е по едно такова сигурно. Да видим сега първия кой ще даде. Диамантини гащи. Които нямат никакво валио за мене. Брейнки, Лур, Мур. Добре, ще запазим тази... О, Перли, Мерли. Може Фендър трябва да отидем да убием също и босса евентуално. Тук вътре ябълки, нищо друго. Хайде дайме Биг Бърта Блейд. Рейнбоу! Рейнбоу! Йей! Тук. Тъп. Тук. Уу! Мога да се направя собствен енд портал. 6. Ако ми се паднат още 6, мога да се направя собствен енд портал, който е супер. О, enchanting table. Жалко, че ще ме енчантам тук. И нямам нужда от enchanting table. Още един enchanting table. Нищото не ми да е голяма измама, хора. Защо са ми тези тулове? Изобщо не знам. Ти? Portal gun... това се е едно като чест с раути. Интересно. What? Еми... Хора, какво ви кажа? Бях измамен от кракена. И може да видим Golden Fish какво отправи. Малко ме е тъжно. В следващия епизод ще се вземе ревенч от него. Това пък какво е? Духове, ааа. Golden Fish, елай Golden Fish. Избяга. Еми да, хора, аз бях Дюдоди. Ако ви е харесал епизода, струшете лайк бутона. Както винаги. А, тук има. Ааа, бикън е. What? А, супер! Безплатен бейкън! Ха-ха! Това беше готино, не очаквах. С Regeneration. Благодаря много, мистер Рейнбоу. И да, следващия епизод остана да свършим две неща. Да убием отново кракена и да намерим черви. Вече сме доста опи. Имаме си доста печета и съм използвал, да, Soul Sand-а явно като ми удрят и аз като бият и няма да ми трябваш, нали, юзич. Няма друг юзич от теб. Да, аз бях Дюдоди, ако ви е харесал епизода, струшете лайк бутона. Даже много ще ми помогнете, ако го струшите на 12 части. И да, до следващия път. Чао, чао! We'll be right back.